ставим блок. Ставим? Да. Натискай. Дай. Окей. Много си бързва. Это по 5 минути. Пак ли бе? Айде, натискай. Бас ли? Да. Окей. Какво направи сега? Бегай. Натискай. Бегай близко. Ти искаш да пръв. Айде ще се опитам. Айде. Айде, пак. Айде. Чай аз да пробвам. Спаби. Това само се спаби, гледай. И ме бута само. Стига. Това как ще го видим, бе. Сега ти спами. Окей. Натискам така по... Много пъти само 10 минути. О. Само него да минем и ще ни е вкърпано. Ще ни е вкърпа, ама... Айде, спами. Ай, идиот! Спря спами за малко и това на фейл. Извинявай. Още един фейл и ще те убия. Окей. Тук не пише do not spawn the button. Да, не пише този път, не ни се обиждай. Не се обиждай. Лил, никой пък хората, които гледат. Нощ. Ганка нам бед парти. Опа, как там става? Да, ти направи. Няма да стане. Тайм, сет, кога е нощ, бе? Да, го знам. 15:00. Не е нощ 15. Тайм, сет, 16:00. 16 не е нощ. Тайм, Кой е 20? сет, 20. Имаш ли то убеди айтема? Не бе. Айде скачаме. Някой момент. Ами, живи и здрави. Аз изобщо не знам от кога да сме спали. 10 чекпунта назад. The next level starts with Warp Surprise. Виладжери. Но и че пак някой ще трябва да спами бутона. И ще се показват виладжери. Айде, че аз не съм добър в скачането. Спами. Чакай само. Спами, продължай. Така седят постоянно. Пак ще уточня, че тук не пише do not spawn. Да. Баста екип каза, пак ще уточня. Това виладжер, знаеш ли какво да прави? Изкочи ми пред пътя и ми... Изкочи пред пътя ми и не успях да спами. Имаш и 5 лула. Не. Нека да сме пропуснали. If no, go back from here and find the rest of them. Не знам. Сега ще трябва да се връщаме. Ти се върняш по остана тук. Ти си събираш много през тия бе, през... Освен се нека да не чакай сега. And now go back to the house, remove the freaking staircase to continue your journey. Сори, хора. Като тук не сме го намерили, идиот. Какво ще правим? Може да спрем само щети. Ще видим. Хайде малко, не. It's yes, here.
Единия път е надолу. И мисля, че е надолу. Извинете, просто не знам къде намерим петия лук. Да. Заради тъпостта на блок. Чакай бе, ние вече не дойдохте ли тук, бе? Не бяхме ли вече тук? Ние вече... Крипър за теб. Не бяхме ли вече тук, бе? Не знам, я почетни пак. Тук бяхме, виждето, тук се бъгнахме. Подиш ли? Да, тук бяхме. Дай да долу. Да, точно ние трябва да се върнем в къщата. Коя къща, бе? Не знам, нали той каза, ако сме събрали петте да се върнем в къщата и да се продължим приключение. Беше знака. Силно трябва да се върнем назад тук през тия. Тук дето имаше крипа и... И дека тук трябваше да се продължим приключението. Ето, точно заради това да стоих. Както видяхте, крипър ми избухта лицето.